Последния вин. Така. Няма да се опитам да съм забавен, не ми се получава, то е ясно. Така. Правим една цяла нова операция. Много често креативни строители, не сме работили преди и сме работили в тях, строейки някой бутиков блокче, както това, сложили се дограма и свърляме стария окоп. Ето го. Стария окоп изхвърлен до последния вин. Монтираме High Security окоп от най-висок клас, което защитава дограмата фундаментално и уплътнява да не духа. Вижте, на това малко крило 13 активни, от колегата покажа, 13 активни стоманени стръчка, всичко е разпробито, хванато е в метала, манганови защити срещу разпробиване. Общо на това крило 15 заключвания. Затваряте, отваряте, както и да блъска чубанина, винаги затворено и дограмата платена перфектно. Дръжка, изцяло нов откоп, High Security заключване, не че имало проблем. Просто инвеститор иска клиентите, които са мобили, клиенти, приятели най-вероятно, да са защитени. Нормално. При тия маржови могат да се позволят. Така. Ще покажа малките прозорци. Така. Тук фирмата, която монтира, е креативна. Не е притупала нещата. Първо ще покажа вратата. Ето вратата. Охо, те са ми. Вижте. Мастерите са съгласни, преди малко да вършите. 16 security заключване. High Security окоп, който се прави от вадена стомана. Дограмата затваря като прави вакуум, като врата на хладилник. Затваря. 16 заключване затваря. Много време остава на това да казва всеки път. Те нещата при нас, портфолиото е много малко. Ние правим security заключване и ремонтираме дограми. Гръб 19, 4 security заключвания, 2 пасивни заключвания в ножицата и дограмата уплътнява перфектно. Тази малка бутикова кооперация е защитена не на 100, на 120%. Едно време така за запълването по Черноморието казаха не 100%, 120%. Защото спъсва палата и така нататък. Ето и тази го. Всичко е защитено. Цялата кооперация е висш пилотаж с защита. Правим няколко седмици, но целта определя средствата, те са безгранични. Последно, защото знам, че има отекчителен елемент, няма как да иначе. Малки прозорци, да ви покажа, малки прозорци на банята и на английските дворове. Прозорци, които са 40 на 37 см с по 8 security заключване и 2 пасивни. 10 заключване. Ето, показвам го. Security дръжка. Изцяло в тази security окоп. Вижте, това малко крило има 10 заключвания. Оставяме така отгоре, защото тук има балкон. Спокойно цяло лято крилото може да си отворено, ще сложим едни комарници и така. Да се знае, че всяка една програма може да се отремонтира, да затваря плътно и да security заключена. Това от нас от кооперацията. Не ме е снимай, колега, само мене снимай дограмата, защото ставам разпознаваем и хората ми искат автографии. Няма трябва да ходим и толкова. Ще се деклине. Така, петък днеска, пак казвам, събота и неделя почивка. От 2 месеца въведох това правило. Ако ще камъни да падат събота и неделя почиваме, бири, мачове и всички такива грехове на мъжкото съсловие са в действие. Успешен петък, бъдете здрави. За информация съм на среща, звънките, питайте и така. Успешен петък. Всичко добро.